Вие слушате Wake Up and Startup, епизод 4. Здравейте, приятели, аз съм Николай Найденов и вие отново сте с Wake Up and Startup, предаването за бизнес и предприемачество на България. Днес ще ви срещна с Илия Йорданов, създателят на Indigo Verge. Да започваме! Би ли се представил на нашите слушатели накратко? Здравейте, казвам се Илия Йорданов от София. Имам две деца на 3 и на 5 годинки. С какво? Занимавам се с софтуер, изобщо съм в сферата на софтуера от 2000 или 99-та година, т.е. това прави 17 години вече. Имам собствена фирма от 2005 година с трима партньора. Сега сме в момента сме двама. И това е, разработваме всякакъв софтуер, работиме за чужди клиенти, разработваме по наши продукти, поне над 5 наши продукта сме работили, успешно и неуспешно. Какво те накара да започнеш? То не е нещо конкретно ме е накарало да започна. Може би винаги съм усещал, че това е нещо, което ми се прави. Аз спомням още като бях малък и чичо ми имаше фирма и се занимаваха с педиции от Албания към България и подобни неща. Нещо, което супер не е интересно, но в някакъв момент ми беше интересно за това какво правят, как го правят. Обича да ходя в офиса им, говорим някаква възраст от типа на 12-13 годишни. И си спомням, че казвах на майка ми, като порасна ще си имам фирма. Защо и как, не знам, това е някакво вътрешно усещане, някаква вътрешна нужда, която съм имал през годините. И в някакъв момент, при първата възможност, стана. А спомняш ли си как протече първият работен ден като предприемач? Първият работен ден като предприемач? Аз съм имал няколко, така да се каже, първи работни дни като предприемач в някакъв момент. В началото даже не ги осъзнах. Спомням си, че на 16 направихме фирма за почистване на килими по домовете. Така че може тогава да приемам, че са ми първите дни като предприемач. Бях стресиран, защото... А, да, може би това е първия ден. Отидахме да купим една машина за почистване, която пере пръхсмокачка на която има и вода, нали, за да пере килимите. И дадахме 200 и нещо долара, това говорим за 95-та година, примерно. И аз бях в ужас какво ще се случи, нали, не знаехме ще имаме ли успех или не. Купихме някакви препарати и няколко вечери подред разлепяхме обяви по улиците с лищчета, нали, почистваме килими по домовете, с цени, с телефони. И се оказа, че инвестицията си изплатихме още първия месец. Примерно изкарахме 400 долари. Ние бяхме... Ужасна, ужасна радост беше, но този ден спомням как отиваме да купим от Илиенци. От някакво тотално неизвестно място купихме от Илиенци най-ниска цена. Philips Triathlon. Това беше. Така че може би това е първият ден като предприемач, макар че тогава не съм го усещал така. Знаеш ли, че много от предприемачи, с които се срещам, споделят с мен, че са започнали още от малки, и започвам да си мисля, че може би предприемчивият дух се възпитава още в семейството. Аз също съм си го мислил това, обаче никой от нашите не е предприемач. Няма майка ми или баща ми, и двамата са хора, които сега, нали, имат, да кажем, чиновническа тип работа. И двамата са изкарали 20 плюс години на едно работно място. Така че не мога да го определя. Дядовците ми, никой един от тях не е, да кажем, да има магазин или нещо такова. Някаква вътрешна нужда е. Аз го отдавам като... Може пък да сме повлияли по някакъв начин от телевизията. Нали, по някакъв начин култура. Спомням си, че имаше един филм Градът на капитала, не знам кога беше, много отдавна. И... Мисля, че по-късно аз вече съм, така да се каже, нали, съм имал това желание, но ми хареса този филм, защото там имаше едни хора, които се занимаваха с хиляди работи, нали, те имаха борсова търговия, но през цялото време имаше нагоре-надолу движение, нали, екшен. Да, той всякак се замисля преди години, всъщност като имаше един момент, който исках да си купя компютърна игра. Тогава имаше Atari, пак е било някъде 90-те години началото. Може би съм бил около 10 годишен или нещо подобно.
Много исках да си купя това Atari. Това, което направих, беше, че преди това бях събирал колички и почнах да си продавам количките в подлеза на НДК, за да си купя това Atari. В някакъв момент събрах парите, но продължихме процес. Сестра ми почна да рисува картички. Ги продавах там. Беше забавно. Продавах ги. Някой ме питаха, имаш ли документ за тези целувки? Документ ли? Глупости. А кой е най-големият ти провал? Не знам дали е най-големия. Те са... Има много такива грешни стъпки. От провал, то зависи от каква гледна точка го гледаме. Може би като... Трудно се отказвам. Мисля, че това е една от причините да... С един от продуктите, който правихме, казваше се Deed. Аз ти споменах преди малко за него. Става дума за платформа за... ангажиране на служители чрез задачки, формулирани по приятен начин като предизвикателство. И може би това ми е най-големия провал от гледна точка на това, че не спряхме по-рано да го да инвестираме в него, не само като пари, но и като време. Но в някакъв момент толкова бяхме хлътнали в идеята и аз осъзнах за себе си, че всъщност много трудно се предава. Мога до повода да залъгвам себе си, че ей сега като направим това нещо ще се случи, ей това нещо, нали, като направим тази стъпка или тази промяна или като се срещнем с този клиент ще се случи и някакси така постоянно имам някакви такива стъпчици пред мене, които ме карат да си мисля, че успехът е затъгала и така примерно 3 години. Всъщност повечето стартъп, нали, така да кажем, американската култура, тя е до голяма степен поощряват бързия фейл, нали, бързия провал. Не да се получава такава агония, както ние. Така че това може би е най-големият провал, но пък от неща, които научихме, това беше безценно, така че най-вероятно не бих повторил нещата по много по-различен начин. Добре, а тогава как може да разберем кога е време да се откажем? Е, този въпрос съм си го задавал винаги. Задавали си го и на други хора и аз имам едно мое виждане по него, което е следното начин. Отказвам се тогава, когато вътрешно чувствам, че съм направил това, което има смисъл да се направи. То е едно такова вътрешно усещане. Няма смисъл да продължавам и има смисъл да продължавам. Може би, когато си дал всичко от себе си? Може би да. Може би да. Опира, за мен лично отговор е опира до вътрешно усещане. Няма формула, нали, като направиш това и това, или да изкараш 6 месеца, или като ти свършат парите. На нас ни свършиха парите и пак продължихме по някакъв начин, намерихме начин. И сега в момента мога да кажа с ръка на сърцето е, че нали, няма явно развитието на този конкретен продукт, за който говорих преди малко, е извън нашите възможности. Дали ще е като среда, дали като умения, дали като бизнес модел, по някакъв начин извън нашите възможности, но аз направих всичко каквото мога, за да го пробвам. Точка. А кой е най-щастливият ти момент? От бизнес гледна точка или лично? От бизнес. От бизнес. Защото от лична мога да кажа, че момент, всеки момент, в който видят децата ми щастливи, нали това е. Но от към бизнес... Може би всеки път, когато видя хората, с които работя, че има някаква синергия, нали? Има едно усещане за тим, това ме кара да се чувствам силен, че сме силни. Иначе има много други моменти приятни, като момент на подписване на договор или момент, нали, някой, като видиш пари по някакъв проект да се пристигнали в банката или като видиш сайта, върху който си работил 2-3-5 месеца, една година, нали, онлайн, или пък като чуеш някакъв фидбек от клиент, който е позитивен, но може би в момента, в който видя, че тима, това е основно, тима, с който работя, се чувства окей заедно, нали, някакси има синергия. Как мотивираш екипа си? Еми, то е индивидуално. Като цяло, мога да кажа как се опитваме да не мотивираме екипа, това е с пари или с някакви материални придобивки. Опитваме се да ги мотивираме с, казвам опитваме, защото не винаги се получава, с интересни проекти. Това е ключовото. Нали? Според мен е номер едно мотивация на хората, интересни проекти и възможност за развитие.
парите са така наречен хигиенен фактор, т.е. има ги и над някаква сума, която позволява на хората да покриват нуждите си, и оттам нататък вече парите не са мотиватор. Дали ще получаваш плюс 500 лева отгоре, ако си задоволен, няма да те мотивира това. И отличен опит го знам. Та, основният мотиватор ни е с интересни проекти, с отношение, с възможност за някакво развитие, обучение. Мисля, че това е най-добрият мотиватор. Как протича един твой работен ден? Много скучно. Поне според мен. Има дни, сега имало е различни периоди. Имало различни периоди между различни проекти, които сме правили, така да кажа, ние сме фирма от 11 години, така че сме имали доста етапи сме минали, от етапи изцяло работа по чужди проекти, през само работа върху наши проекти, през микс, през паузи и подобни, но по принцип винаги почти всеки ден, вероятно, имам някакъв вид среща, дали ще е по бизнес, дали ще е с приятел, нали, значи като казвам с приятел, имам преди пак свързано с темата на с някаква работа, по която имаме някакви общи идеи. Обикновено аз ги наричам такива брейнсторминг, защото тогава се раждат някакви оригинални хрумвания. Към 10 съм на работа, защото трябва да закарам децата на детска градина, връщам се, започвам, отивам в офиса, кафе, някакъв вид ревю на задачите, които ми предстоят да направя, или пък някой път да ни се случва просто да си следва собствената адженда, нали, просто ме засмуква и почват сам да следвам нещата, и към зависи между 5 и 7 тръгване. Това е през деня, мейли, срещи, разговори, четене на документи, отговаряне на писане на документи, отговаряне на имейли, това е. А имал ли си от тези аха моменти, когато скачаш от леглото или от масата и започваш да работиш по някаква идея? Имах, но не можах да скоча. Сега се сещам за една, със сигурност съм имал и повече, нали? Но се сещам за една, как тя беше чисто техническа, как да организираме нещата в един уебсайт, който правихме. И трябваше да го организираме хем да е достъпно, хем пък да е ограничено. В смисъл имаше някакъв микс от изискване, който ни беше доста създаваше трудности. И тогава аз, докато пак само за деца говоря, нали, като приспивах, малката беше на годинка и половина, я приспивам и седа и си мисля, измъж се сетих, че може да ги организираме по канали, както е в YouTube примерно. И не може да работя върху това, докато не приспа детето, но в някакъв момент се получи точно това, че при първата удобна възможност седнах, описах, там между другото е хубав подход. Ако си програмист, много често се хвърляш да програмираш преди да си изчистил концепцията, хубаво да си напишеш едно документче предварително, да го помислиш от всички ъгли, чак тогава да се програмира или да се пуска на екипа да го прави. Но да. Екипът или идеята? Екипът, разбира се. Защо? Защото с един добър екип може да реализираш и кофти идеи. Всичко, нали, казва, че всеки има идеи, всеки има план, въпрос е имплементацията. Реализирането, ако не е направено както трябва, и най-добрата идея се проваля. Реализирането идва от добрия екип. Или поне не е нужно на 100% екипа да е добър, трябва да има хора с различни отговорности, нали, менеджери и хора, които да изпълняват задачи на ниско ниво. Но в крайна сметка тима трябва да е направен по такъв начин, че да изпълнява функциите си. Тима трябва да ни закара до конкретна задача. Тима е, така да се каже, превозното средство. А как управляваш времето си? Тук е на моменти хаотично. Често се опитвам да си сложа някаква структура във времето. Има няколко неща, които са като репери, така да се каже. Но като цяло това, което гледам да направя, е да са ми ясни задачките, които искам да свърша, и приоритетите.
като се опитвам всичко това, което по някакъв начин не е ефективно от гледна точка на бизнес, да го прехвърлям на други хора да го свършат. Дали, така, модерната дума – делегиране. Опитвам се да се фокусирам върху тези неща, които са полезни за бизнеса, нали, като, дали като ресърч, дали като приход, дали като затваряне на някаква сделка или каквото и да е, което има високо КПД. Какво носи ли винаги със себе си? Подозирам, че тук сме скучни. Телефон. Телефон, портфел, визитки. Това е. А как създаваш контакти? Зависи от на това къде се намира. Като цяло не мога да определя себе си като екстроверт. По-скоро съм някакъв микс интровертна личност. Нали казват, че по какво човек да разбере себе си дали екстроверт или интроверт, зависи от това как се зареждаш. Ако се зареждаш сред хора, значи си екстровертен. Ако се зареждаш вкъщи, аз се зареждам като съм сам вкъщи. Дали ще слушам музика, дали ще чета книги. Така че контакта с хора не ми е да кажем силата, но някакси с годините съм се научил да си намеря начин. И това е един основен принцип за познанство и с контакт с хората. Това е допирна точка, тема или някакъв интерес. Така че може да кажем, че предприемачеството е умение, което не е свързано само с бизнеса, ами и с всички други сфери на живота. Така че ако човек се запознава с хубаво момиче на улицата, това също е предприемачество. Така че предприемача е хубаво да мисли в как да бъде изобретателен във всяка една сфера на живота си. И аз съм намерил моя начин, това е с допирни точки с човека. Дали ще е интерес, дали ще... И почти винаги се намира нещо. Може да не е някаква нали, изключително дълбока тема, може да е, не знам, нещо свързано с вицове, да, пример. А тогава кое е най-важното умение на всеки предприемач, ако трябва да кажеш само едно? Не знам, може би това да не се... да... Не знам кое е най... как мога да го дефинирам... Забелявал съм, че тези хора, които успяват да имат око за проблемите, нали, какви проблеми съществуват и около себе си, да наблюдават и да търсят начин. Може би това е да мислиш по различен алтернативен начин. Как можеш да направиш така, че да решиш един проблем или да съзреш някаква възможност преди другите. И естествено след това идва дисциплината и постоянството. Без тях никой не би могъл да, нали, колкото и да си предприемчив. Познаваме всички хора с гениални идеи на маса. Така че, може би дисциплината. Кой успява в България според теб? Кой успява? Аз не смея да, примерно, това е на моменти, нали, изкушавам се да отговоря по такъв начин, че да кажа, нещо типа на хората с нисък морал или с... Но всъщност, ако погледнем реално, абстрахираме се от знака на предприемчивостта, тя идва в различни форми. Крадеца също е предприемач. Както и, нали, много хора се има абсурдно това, че Хитлер е добър лидер. Нали, ако Хитлер не е добър лидер, трябва... Така че уменията идват... Уменията да направиш нещо просто зависят от това в каква област ги прилагаш, нали? Дали плюс или минус. В добра насока или в негативна насока. Успяват... Знаем, че в IT средите се успява, защото нали, говорим за такива успехи, които са по... да кажем, аналогични на Запада. Успяват хората, които работят не за България, работят за навън, от типа на фирми като Телерик и подобни. Те основните им клиенти са навън. Както и повечето фирми, които се занимават с аутсорсинг, също са навън. Успяват. Кои други успяват? Успяват делавераджиите. Защото успяват да намерят някакви малки, дребни делаверки, докарвайки, внасяйки нещо от една държава в багажника на колата си, така че ги има всякакви. Но пак предприемчивите. Вярата в какво те кара да продължаваш напред и да не се отказваш? Аз го казах преди малко, това, че следващия успех е затъгъл.
Но всъщност то не е толкова вяра. Това, което ме кара да продължаваме, че ми харесва да правя това, което правя. Харесва ми да пробвам нещо различно. Забелявал съм, че лично за мен е на 3 или 5 години гордо ми отеснява това, което правя и трябва да направя завой. Така че разнообразието, да кажем, вярата в това, че правя нещо, което ме кара да се чувствам добре и усещането. А кой е най-добрият съвет, който си получавал? Най-добрият съвет. Те са много, ама се сещам за един, даде ми го Жоро Брашнаров от Немечек. Това, което каза той, беше следното. Първият договор си подписвахме и договора беше с холандски клиент и това, което ми каза той е, че ние го подписвахме за 2 години. Към сега го подписваме за 2 години и той ми каза, не разсъждавай за един договор като за нещо, което ще продължи периода си на договора, ами го гледай като времето на предизвестие. Тоест, това е, за да се разтрогне един договор, често има някакво време на предизвестие, където в пописмен път, имейл или хартия, пускаш някаква нотификация за прекратяване. И обикновено прекратяването отнема, да кажем, 1, 2, 3, 5 месеца, колкото е договорено. И той ми каза, не го мисли във време, че един договор има, планирай спрямо това, което имаш като предизвестие, защото това е нещо, което до голяма степен е предвидимо. Това е един съвет, който ми е бил полезен и винаги от тази гледна точка му гледам. Някой път съветите не идват като точно изказване, в смисъл като формулиране като съвет, ами като поведение на някой. И да, може би това, което най-ми е харесало е с Васил Терзиев от Телерик. Винаги това, което съм харесал в него е скромността, така че това е един хубав съвет, нали, скромност и фокус върху работата. Съвет даден чрез действие, което го прави по-ценно. Коя е последната книга, която прочете и ти направи впечатление? Професионална или не? Няма значение. 100 години самота на Габриел Гарсия Маркес. С какво те впечатли? С подредения хаос. Тази книга е уникална, препоръчвам, който иска да прочете. Ако не се лъжи, той е взел даже Нобелова награда за нея. Книгата е невероятно разнообразие от случки и хора, които им се случват хиляди неща и същевременно те са няколко поколения едно след друго се разглеждат. Нали? Той просто има чувство, че се като затворен в аквариум и той ги наблюдава, нали, отгоре. И описва всичко това, което се случва като някакъв лабораторен експеримент за едно малко село, което се нарича Макондо, мисля, че някъде в Колумбия трябва да е. И това, което ми хареса, е, че много такова противоречиво усещане. Десетки хора, които им се случват неща, обаче през цялото време едно усещане за самота. Много ме интересно. Би ли ни препоръчал някакъв онлайн тул? Онлайн тул? Това, което ми е много полезно и винаги ми е било полезно, това е някакъв сайт. Има много такива. Някой сайт, който предоставя, или тул да го наречем, който предоставя информация за посещаемост на сайта. Примерно има от типа на Google Analytics или Mixpanel. Идеята е, че ги закачаш към сайт, който разработваш и те следят визитите, следят къде кликат хората и въз основа на това човек може да си оптимизира целия бизнес, ако онлайн бизнес. Така че всякакви онлайн мониторинг тулове. Човечеството създава колония на нова планета и ти решаваш да заминеш. Можеш да вземеш само 3 неща със себе си. Кои ще бъдат те? Нещо, което да ме държи ангажиран. Примерно, ще си взема китара. Не съм голям музикант, но това може да знам, че може да ми държи ангажимент. Таблет или телефон, за да мога да съм в комуникация. И нещо за спорт. Примерно, нещо за спорт. Може колело да бъде. Така че на другата планета ще карам колело, ще свиря на китара и ще чета. На планетата са ти осигурени храната и подслона. Разполагаш с 1000 пари и лаптоп.
Трябва да започнеш своя бизнес от начало, но не познаваш никого. Какво ще направиш през първите 7 дни? Последния ден ще починам. Ами, много е, много просто. Първото, не знам дали ще 1, 2, 3, 5 дни, първото нещо, което ще направя, ще се хвърля в средата там да се разпозная. Ако направим аналогия, ще намеря на тази планета Meetup сайта, ще видя какви евенти се организират и събития се организират наоколо и ще прекарам повечето време, запознайки и опознайки средата. Това е, за да мога да съм адекватен на нея. И в някакъв момент, ако приема, че не познавам много добре тази планета, най-вероятно ще потърся партньори, с които да може да действаме заедно, някакви локални хора. Идва края на днешния епизод и ще те помоля да кажеш на нашите слушатели как и къде могат да те открият. Могат да се свържат с мене или може би през нашия уебсайт. С фирмата ни се казва indigoverge.com и там ни има координатите. Както и на имейла, ако решат, ilia@indigoverge.com. Като Илия се пише ILIA. Благодаря ти за днешното участие. А вие, приятели, не забравяйте да коментирате и споделяте всичко, което ви вълнува в нашата Facebook страница. Хубав и успехен ден от мен и до другата седмица. Чао!